хора, аз съм Тока. Днес играем в BTX. Искам да ви кажа, че аз съм нов влогър в YouTube канала ми е Денис Милев и така също ми е името. Така, искам да ви кажа нещо, както нали знаете, съм нов влогър и аз преди исках да снимам, но не знаех как. Не знаех никакви програми за снимане на клипове и реших да сваля, нали, прав, да пробвам да снимам. И така, да ви кажа само едно нещо. Аз мога по-късно да снимам с WoW 04 и Deluxe. Така, моето име е Тока. Някой ще помисли, че е много тъпо, но на мен ми харесва, аз не държа. Не ме интересува мнението на другите. Така. И това е, което ви казах ново. Този сервер го играе около 2-3 дена. Не 2-3 дена, една-две седмици някъде. Да ви кажа, много съм отблагодарен, ако някой не гледа клиповете. Преди се опитах да качвам, но просто нямах шанс, защото компютърът ми беше слаб. Свалих си, нали, прав. Преди бях на много по-слаб компютър от тоя. И това е относно всичко. Да ви кажа, че никога не си сваляйте GTI Vice San Andreas с мод, защото компютърът, ако ви е трошка, като на някой, ако ви е трошка компютъра, направо ви засича и ви сваля антивирусна програма. Така, личен опит, защото преди имах един, нали, компютър, т.е. лаптоп, и си свалих си GTI San Andreas с мод, и то в един път ми засече и тръгна да ми сваля антивирусна програма. И аз се очудих защо така и разбрах, че е от самия компютър, не от играта. И така, искам да кажа само едно нещо, че аз може би на моменти мога да говоря с диалект, само да ви кажа. Извинявам се, но станах без думи. Извинявам се, че на момент ще говоря с диалект, но аз съм човек. Така. По-късно мога да снимам, нали, както казах, с моя приятелка, името е WoW 04, и с един мой приятел Deluxe. Deluxe е от моя клас. Ако не знаете, ако ви интересува, аз съм 5 клас. Роден съм на 7 август 2004 година. И така. Ако има 10-ти епизод, мога да направя, ще разкажа за себе си, как съм израснал и най-различни работи. Така, може би още не се знае, при 10-ти, 12-ти епизод някъде мога да направя giveaway. Мога да направя, ако лаптопа не ми е на ремонт. Така, в момента, ако някой се чуди какво строя, аз строя планина от тикви. Защото ме предизвикаха да направя планина от тикви на едно като къща. Така, къщата ми е горе-долу като на Робинзон Крузон и ме предизвикаха на чалендж да я направя. На мене лично ми харесва, но на вас може да не ви хареса. Никой някой ще кажа, бах ти нуба. Между другото, аз съм на 11 години и не ме интересува, нали, мнението на другите, лапе и най-различни ники работи. Така, искам да ви кажа нещо. Имам един такъв случай. Аз с моят приятел нали, отиваме до магазина и две момчета спорят, нали, кой е по-добър и кой е по-голям, защото те са близнаци. И така, този случай стана в Петрич, бяхме на гости на братовчет ми
И негови приятели, братовчеди, не знам, близнаци, или така ми изглеждаха, не знам. И се карат, нали, кой е по-добър, кой е по-голям. Какво да ви кажа друго? Само, че клиповете ще са по 15 и отгоре минути. Ще направя един пробен клип от 20 минути, дали ще мога да го кача. И сега ще правя повече клипове, нали, по 20 минути и отгоре. Да ви кажа нещо, може някой си помисли, нали, че както един мой приятел иска да снима заради някакви пари там. Да. Аз дори не знаех, че от това се изкарват пари. И той каза, нали, аз ще снимам. И аз питах, защо? Защото искам да изкарвам пари. Ти си много алчен бе човек. И той каза, сега трябва да ми заплащат. Харча си от батерията на лаптопа. Така, това го е казал един мой почти много добър приятел. Какво ви кажа друго? Ето ми ги старите холмове. Бях с много тъпо име. Много тъпо име. Някакво Денис там, не знам как беше. Странно е, че съм играл с това име. И да. Ето изчакай само да ви докажа. Ето Денис. Денис. Исках да се кръстя Денис. Нали, Денис HD, но не стана, не ми даваше знаците и така. Искам да ви покажа нещо, но дали ще ми е набли, трябва да си отида до хода. IP-то на сървъра нямам претенции. В смисъл, че ще го дам още от първия клип в описанието и всеки клип ще пускам IP-то на BitXCraft, ако някой ви следи канала. Между другото имам два абоната. Първите ми клипове бяха от здравейте, днес играем на як сервер. Много тъпи клипове, разбирате ли, дами и господа. Така, искам само да си извиня, че така от един път почвам да снимам, а не нали правя епизода здравейте, аз съм еди кой си, откъде съм, на колко съм, кога съм роден, кой клас съм, в кое училище уча, в кое село съм. Аз съм от село Беларица, уча в училище Христо Ботев. Така, искам да ви кажа, че в нашето училище е много забавно всеки ден, защото нашия клас е леко палов, нали, момчетата палови. Така, искам да ми задавате въпроси, да правя някакви предизвикателства, смисъл от сорта иди, нали, на PvP-то с ледърброни и така. Например, построи някаква къща от дърт, направи рез, нали, там голям рез, направи еди какво си. Искам да ми предлагате предизвикателства. И може от някои фенове да даде Господ да имам, нали, около 50 абоната. Мога да направя giveaway за някои игри. Ето вижте как изглежда планината. На мен лично ми харесва. Не че аз съм го правил, просто ме кефи как изглежда и отдалече как свети, много е реалистично. Не е реалистично, яко. Може да чуете някаква музика. Аз съм си я пуснал така да се... Като слушам музика ми идват повече идеите и така. Нали, както казах, ще снима с Лао 04, тя ми е братовчетка. Може да се срамува от клиповете, преди съм снимал с нея и направо се... Аз се лигавих много, разбирате ли? Много се лигавих и това ми пречеше на самите клипове. Не можех да ги кача, защото ми беше срам. Някой да ме помисля за някакво бебенце. Не, че съм много голям. Както казах, аз съм на 11 години. Някой ще помисля, нали съм лапе. Ще напиша в описанието Фейсбука ми, Твитъра, майче, забравих си.
забравих си името в Twitter, ще проверя. Нали, Facebook, Twitter, ако искате и Skype ще ви дам. Нямам проблеми. Както казах, много е забавно искам да призная една тайна. Аз от начало исках да снимам клипове, но не беше срам от коментара на другите. Опитвах се, качвах 1-2 клипа по 30 минути, по 32, но беше срам да ги показвам на другите. Те може да ми се присмиват и затова не снимах толкова време. Не, че вие сте следили, дами и господа, но какво се прави? Аз не съм ви някакъв шеф тук да ви казвам, гледай това, гледай това, гледай босайда, гледай знака, гледай скейдаун. Вие си решавате, вие си имате мнение. И да, what the fuck, creeper. Да, относно това е. Както казах в 9 часа, днес в петък, 27, не, към 30 е, сега ще видя, 29 е. Така, днес е края на срока и аз реших да почна блогърството си от сега. И ще видим, ако направя една година от канала си, мога да направя, ще ме предизвикате или, разбира се, ако искате, ще ме предизвикате да играя на някои клипове, най-различни работи. Така, да ви кажа, че сме малки приятели с админа и ми дава, нали, сами някакви мечове, такива Sharp 5. Така, не сме приятели с админа, сме такива, някаква връзка имаме. И горе-долу сме приятели, но той прачи, нали, че не ми обръща внимание и аз не знам защо, сърдит ми защото един път му убих овцете, там правеше някакво знаме и аз убих овцете. После ме бамна за 2 дни и така. Искам да ви кажа, че мога да направя тайн клип с братовчета ми, като си говорим. И ще видите колко е смешна. Не, може да ви е смешно, но мен иначе ми е. Ето сега ще кажа инче, но се сдържах иначе. Опитвам се да се държа колкото може по-културно, а не някой да ми каже какъв е той, селяк, клипове ще прави. И опитвам се да говоря по-културно, а не ще говоря като някакъв некултурен и баси, нали, псовни. Аз и не искам да псувам, защото ако някои малки деца ми гледат клиповете, и майките ще казват какъв е той. Хора, ти сега ми извини един мой приятел. Ало? Човек, снимам клип. Снимам клип. Добре. Слушай са. Така, дами и господа, това беше моят приятел, който чакахте толкова време. Къде да дойде на игрището? Да. С кого ще сме? Да взимам ли бутонките? Добре, аре. Добре. Ето вижте, дами и господа, моя приятел всъщност ми спеса. И така. Това беше за този клип. Аз бях тук Денис, Денис Милев. Надявам се да ми харесвате клиповете и това от мен. Чао!